Добър ден! Гледате новините на канал 3 на 19 юли петък. Аз съм Марияна Турманова. Окончателно Народното събрание одобри ратификацията на договорите за покупка на самолетите F-16. Загласуваха 123 депутати, 78 против и само 2 въздържал се. Как протече дебатът, ще ни разкаже Запрян Запрянов. Добър ден! Добър ден, Марияна. Намираме се в кулуарите на Народното събрание. Изтребителите F-16 блок 70 са все по-близо до България, поне на хартия. Както и ти самата обяви, депутатите окончателно и на второ четене гласуваха ратификацията на договорите за закупуването на 8-те изтребителя, два от които са двуместни. Те трябва да пристигнат у нас до 2023 година. Цената на цялостния пакет, в който влиза още техническото оборудване и обучението на летците, е 1 милиард 235 милиона щатски долара. Очаква се обаче Конгресът на САЩ да помогне по отношение на българската страна при сключването на сделката, като поема 60 милиона щатски долара. Ако погледнем към дебатите от зала, ще видим, че за ратификацията гласуваха от ГЕРБ, ВМРО и ДПС против, бяха от БСП, Воля, Атака и НФСБ. Дебатите действително бяха разгорещени. Вижте какво казаха депутатите. Настояваме от БСП за България да поканим в парламента министър-председателя Бойко Борисов. Настояваме да бъде извикан и да отговаря на въпросите на депутати от БСП за България. Ние от партия Воля настояваме да бъде поканен президента на държавата в залата. Нека днес проявим такава воля и в името на бъдещето на страната да подкрепим предложения законопроект. Решението е стратегическо за сигурността на страната, но то е само една от стъпките, които трябва да бъдат предприети за гарантиране на националната сигурност. Националният фронт за спасение на България ще гласува против тази сделка и не за да бъде пренасочена българската военна промишленост към доставка на руските летящи ковчези. Не заради това. Основните причини са, че на първо място считаме, че цената е изключително висока. Изказвам моите съболезнования към присъстващия в залата господин Горанов, министър на финансите, защото тези разходи не бяха заложени, не бяха предвидени. Това го доказва и следващата точка в дневния ред. Дайте да не спекулираме с тези неща, които на хората им изглеждат много фрапантни, но всъщност те са резонни, когато се извършват подобни сделки за въоръжение. Никой не би снабдил с въоръжение държава, която минава в другия лагер. Надявам се, че България няма такива намерения обаче. И следователно, опасност от това ние да не получим доставката на тези самолети не съществува. Всичко друго е спекулация. Да отложим с 6 месеца и да започнем от начало. Няколко пъти това упражнение е правено в модернизацията на армията. И така 11 години, ако днеска е рекал Господ, ще направим първата крачка. 11 години отлагаме уж да направим по-добри условия, по-добри преговори. Условията не стават по-добри, цените стават по-скъпи. България, която мисля, че можем да кажем със сигурност, е остров на стабилност. Финансова, икономическа, политическа, прекрасна външна политика. И точно това ни дава основание сега да кажем да, имаме ресурси, време е нашата изстрадала армия, нашите изстрадали въоръжени сили да получат заслуженото си. Аз лично, като човек, бил във военновъздушните сили десетилетия, ще подкрепя с чисто сърце ратификацията. Защото знам, че тези момчета и момичета, които служат в българската армия, имат нужда от парламент, който разсъждава трезво, мъдро и работи за суверенна България. Благодаря ви за вниманието. В
В момента тъкат дебатите по втора точка от дневния ред на депутатите, която касае актуализация на бюджета. Ако вотът бъде положителен, касовият дефицит на страната ще възлезе на 2 милиарда и 400 милиона лева. Такава информацията от Народното събрание към вас. Запрян Запрянов с водещата новина от парламента. Благодарим ти. Финансовият министър не смята да снема доверието си от директора на Националната агенция за приходите Галя Димитрова заради хакерската атака. Пред журналисти в парламента Владислав Горанов коментира, че Димитрова е в платен отпуск. Какви са пропуските в базата данни на приходната агенция и кой носи отговорност за тях, те първа ще се установява. Нека да установим защо и как се е стигнало до този пропуск. Иначе госпожа Димитрова не сте я виждали пред камерите, тъй като е в платен годишен отпуск. Едва ли се изкарва добре, но как да кажа, изключително добър професионалист, на който имам доверие за всичко останало, освен за информационната сигурност. Те първа ще установяваме какви точно са пропуските и на кого са пропуските, но това, което сме предприели веднага след установяването на изтичането на информация с целия наличен ресурс и експертиза, която имаме. В това число сме възложили на информационно обслужване да извърши одит на системите. Премиерът Бойко Борисов на инспекция и по морето. Той подкара катер във Варна. По време на обиколката министър-председателят отбеляза, че благодарение на все по-добре развиващата ни се икономика има приходи в бюджета и държавата може да отдели повече средства и за доходи, и за модерна техника. Премиерът е в морската столица за международното военноморско учение БРИЗ 2019. На него се демонстрират спасителни операции в морето. В учението участват над 150 души. Основната му идея е да се повиши взаимодействието между военноморските сили на държавите. Министърът на енергетиката Теменужка Петкова смени ръководството на Българския енергиен холдинг. Заради приключване на мандата им от постовете си са освободени двама от членовете на съвета на директорите Петю Иванов и Петър Илиев. На тяхно място за срок от 3 години са назначени Жаклен Коен и Андон Андонов. Единственият, който запазва мястото си, е Живко Динчев. Новият изпълнителен директор на Българския енергиен холдинг е Жаклен Коен. Арестуваните при акцията във фонд Земеделие излизат на свобода. Специализираната прокуратура пусна под гаранция и двамата останали директори от институцията. Ден след акцията от ареста бяха освободени други трима служители на фонда. Петима бяха задържани при спецакция на прокуратурата в началото на седмицата. Те са разследвани, че са помагали на бизнесмена Миньо Стайков да източва европейски средства по оперативни програми. Четирима от служителите са с обвинения за длъжностни престъпления, а петият е подсъдим за участие в групата на алкохолния бос Миньо Стайков. При разследването беше установено, че един от арестуваните е раздал през последната година с договори за заем общо 1 милион и 800 хиляди лева на фирми, в това число на дружества, предлагащи бързи кредити. От него са иззети два луксозни автомобила, единият от които скъпа бронирана лимузина, която била оставена на съхранение в гараж в дома на Стайко и Миньо Стайкови в столицата. Започва масов отстрел на диви свине заради африканската чума. Целта да се ограничи разпространението на заразата. Това ще се случи в 20-километровите зони около огнищата на болестта. В момента те са 16 в района на Враца, Плевен, Русе, Търговище и Бургас. Отстрелът ще се извършва в три зони около огнищата, свинекомплексите и местата за изкуствено развъждане на дивеч. Акцията ще се провежда само от служители на Изпълнителната агенция по горите и няма да се допуска лов от страна на ловните дружинки. Рамка на тол системата вече е монтирана на автомагистрала Струма край Благоевград. За целта се наложи спиране на движението за около час и отбито по пътя към граничен пункт Кулата. Преди дни такава рамка беше монтирана на същата магистрала близо до граничен пункт Кулата Промахон на българо-гръцката граница. Тол системата трябва да заработи изцяло най-късно до 1 март 2020 година, решиха в четвъртък депутатите с промени на второ четене в Закона за пътищата.
Това беше по-важното до този час. Новините в развитие следете и на сайта ни канал3.bg. Хубав ден!